В луксозен ресторант имаше клиент толкова страшен, че дори най-опитните служители избягваха масата му. Той беше мултимилионер, известен с това, че с само една дума съсипваше кариери, превръщайки всяко ядене в бойно поле. Една неочаквана вечер, новопристигнала млада сервитьорка се осмели да направи немислимото. Да му се изправи срещу него с твърдост и достоинство. Това, което започна като обикновена среща, се превърна в нещо, което никой в салона не би могъл да си представи. Преди да чуете тази невероятна история, не забравяйте да се абонирате за канала и да включите известията за още вълнуващи истории. Блясъкът на златните полилеи в Нюо Ле Гран Шеф беше толкова силен, че сякаш замъгляваше всяка сянка на несъвършенство. В тази зала от полиран мрамор и сребърни прибори за хранене, богатите клиенти парадираха с разкоша си, без да обръщат внимание на напрежението, което настъпваше всеки вторник. Това беше неговият ден. Денят, в който черната кола спря точно пред вратата и внушителната фигура на мултимилионера. Със студено изражение и пронизващ поглед прекрачи прага. Името му беше прошепнато с благоговение и страх – Геналианц. Никой не искаше ъгловата маса, неговата маса. Истории се носеха като градски легенди между кухнята и бара. Един сервитьор уж наказан за студена супа, друг, който напуснал, след като разлял една единствена капка вода. Геналианц не бил просто взискателен клиент. Той бил тиранин на детайлите, майстор на изкуството да дестабилизира. Персоналът живеел по неписан кодекс за оцеляване. Не осъществявай зрителен контакт, ни предлагай мнение, никога ни противоречай. Всеки вторник ресторантът се превръщал в сцена за изопнати нерви, където всяко движение е било пресметнато, всяка усмивка насилствена. Същата нощ съдбата, или може би най-жестоката от съдбите, постави най-младата служителка на пътя на чудовището. Мириан, в началото на 20-те си години и обременена с отговорности, почувства как стомахът й се преобръща, когато видя името си до маса 7. Тя се нуждаеше от тази работа повече от въздуха, който дишаше. Всеки бакшиш, всяка допълнителна сума беше глътка надежда за експерименталното лечение на майка й и затова по-малката й сестра да остане в колежа. Страхът беше осезаем, но нуждата беше още по-голяма. Тя си пое дълбоко въздух, усещайки как плътът на жилетката й се стяга около гърдите й, изправи стойката си, взе менюто и тръгна. Всяка стъпка беше неподчинение на гравитацията, акт на мълчалива смелост. Щом стигна до масата, Мириан наруши протокола на страха. Поздрави го с твърдост, каквато не беше подозирала, че притежава, издържа ледения поглед на господин Алианц. И когато той отпрати домашното вино с «Това е за тези, които не разбират от вкус», тя отговори с безупречна учтивост, но без да се поклони. «Господине, имаме богата винена листа с етикети, които със сигурност ще задоволят изискания ви вкус». Цялата стая сякаш затаи дъх. Широко отворените очи на колегите и изразяваха смесица от ужас и възхищение. Геналианц от своя страна не показа незабавна реакция. Той просто я наблюдаваше, като хищник, оценяващ плячката си. След това дойде списъкът с изисквания, всяко по-абсурдно от предишното. Почти сурово месо, без розе, сос отстрани. Рядко червено вино от реколта, безупречна чаша, точната температура. Всеки детайл изглеждаше като щателно планиран капан, за да я накара да се провали. Но Мириан не трепереше. Умът й, преди това помрачен от паника, сега работеше с изненадваща яснота. Тя подреди кухнята с военна прецизност, измери времето за запечатване и нагласи покритието. Виното беше налято с техниката на опитен сомелиер. Чашата се завъртя деликатно, ароматът се носеше във въздуха. Присъдата, когато дойде, беше кратка, почти грухтене, приемливо. И за изненада на всички, придружена от бакшиш, който би накарал всеки да припадне, и кратка бележка, написана с твърд почерк, за причиненото неудобство. Слухът се разпространи като горски пожар между тезгяха и килера. Чудовището можеше да бъде овладяно. Мириан беше оцеляла. И нещо повече от това, тя някак си беше установила граница. От онази нощ нататък черната кола на господин Алианц спираше по едно и също време, както винаги. Но сега помоли той, използвайки табелка с името си, да бъде обслужена от същия човек, Мириан. Допълнителните пари в плика, някога облегчение, сега се превърнаха в цената на психологически дуел, който щеше да се повтаря всеки вторник.
Вторниците в Ле Гран Шеф придобиха нов ритъм, напрегнат безшумен танц между взискателност и устойчивост. Ген Алианс, точен като швейцарски часовник, пристигаше и питаше за Мириан, а с него идваха и педантичните капризи, които сякаш бяха предназначени да изпитат границите на търпението и съвършенството. Смяна на чашата с вода, когато беше наполовина пълна, сякаш самото наличие на течността можеше да замърси въздуха. Премахване на цветята от фоаето, защото нарушаваха аромата на виното, обида към щателно планирания декор на ресторанта. Преместване на протеина в чинията под правилния ъгъл, сякаш естетиката беше по-важна от вкуса. За останалите служители това беше зрелище на завуалирано мъчение. За Мириан бойно поле, където умът беше основното оръжие. Тя не просто видя грубост, тя започна да разгадава литургията зад заповедите. Агресивна светлина не беше лична атака, а молба да се намалят прожекторите на масата. Шумна среда не беше критика към общата врява, а сигнал да се заглушат далечни звуци. Може би от кухнята или бара, той изпита самообладанието й, а тя отговори методично, спокойно и с непоколебима доброта, непоколебимо достоинство, което сякаш го обезоръжаваше в собствената му крепост от изисквания. Всяка задача се превръщаше в мълчалива шахматна партия. Мириан предвиждаше ходовете, наблюдаваше модели и се учеше да чете между редовете в поведението на мултимилионера. Допълнителните пари в плика, някога балсам за финансовите й тревоги, сега идваха с тежестта на постоянно предизвикателство, но тя упорстваше, водена от образа на крехката си майка и сестра си, чието очи блестяха пред новия лаптоп, осигурен от работата на Мириан. Докато една нощ на проливен дъжд, рутината не беше брутално прекъсната. Ресторантът беше по-тих, звукът на дъжда заглушаваше обичайния шум, Мириан беше в дискретен ъгъл близо до изхода за обслужване и проверяваше поръчка, когато мобилният и телефон завибрира. Беше сестра и ти. Гласът й, задавен, донесе новината, от която най-много се страхуваше. Лечението, препоръчано на майка й, струваше цяло състояние, а здравната й застраховка беше отказала покритие, твърдейки, че е експериментално. Светът на Мириан се срина за миг. Думите на сестра й отекнаха в съзнанието й. Всяка сричка беше удар. Сълзите, които се бореше да сдържи, започнаха да се стичат, горещи и безшумни по лицето й. Тежестта на отговорността, на безпомощността я смаза. Тя се опита да си поеме дълбоко въздух, да изсуши очите си, преди някой да я види. Поглеждайки нагоре, все още замъглена от болка, тя видя сянка, застанала близо до коридора. Беше Ген Алианс. Той стоеше там, на няколко крачки от нея и я наблюдаваше. Беше чул всичко и не каза нищо. Просто я погледна с изражение, което Мириан не можа да разгадае, преди да се обърне и да изчезне в мрака на коридора. Дните, които последваха онази дъждовна нощ, бяха размазани от тревоги за Мириан. Образът на господин Алианс, стоящ в коридора и подслушващ разговора, пипеше я преследваше. Какво ли щеше да си помисли той? Дали щеше да я уволнят заради проявена слабост? Или още по-лошо, щеше ли да използва тази информация, за да засили тестовете си, да упражни още по-голям контрол? Несигурността беше тежко бреме, утежнено от мъката за здравето на майка й и отхвърлянето на плана. 2 дни по-късно телефонът на Мириан звънна. Беше непознат номер. Тя отговори колебливо. От другата страна се чу спокоен, професионален женски глас, който се представи като адвокат. Тя спомена, че се е свързал с нея, анонимен благодетел, готов да предложи безплатна правна подкрепа по делото на майка й. Сърцето на Мириан прескочи ритъма. Анонимен благодетел? Мисълта й почти инстинктивно посочи същата ъглова маса, внушителната фигура, която въпреки цялата си суровост беше свидетел на болката и надеждата, някога тънка нишка, сега пламна с по-ярък пламък. Следващия вторник Ле Гран Шеф изглеждаше по-напрегната от обикновено. Мириан с лудо пулсиращо сърце сервира кафе на Ген Алианс. Той я наблюдаваше за момент, очите му пронизващи както винаги. След това, без да повишава глас, без никаква промяна в изражението си, той коментира. Сякаш говореше на себе си, но достатъчно силно, за да го чуе. Системата е лабиринт, предназначен да смачка слабите, нали, госпожице Мириан? Добрите съвети трябва да се приемат, особено когато идват от неочаквани източници.
Нямаше признание за авторство, нямаше директно потвърждение, но думите бяха ясен отзвук от случилото се. Мириан почувства тръпки. Този мъж на чудовището, от което всички се страхуваха, беше нейният анонимен благодетел. Разкритието беше шокиращо, парадоксално. Как може някой толкова жесток в залата да бъде толкова щедър извън нея? Любопитството, смесено с благодарност, я водеше Чяндов в свободното си време. Между смените Мириан започна да разследва. Тя използва лаптопа на сестра си, преглеждайки стари новини, вестникарски статии и споменавания за дарения и социални проекти. И това, което откри, започна да рисува съвсем различна картина за Ген Алианс. Неподписани дарения за стипендии в държавни университети, обществени клиники в необслужвани квартали и групи за застъпничество на семействата срещу застрахователните компании. Имаше дори споменавания за законопроект, затягащ наказанията за шофьори в нетрезво състояние, законопроект, който тя откри, че повтаря имената на съпруга и дъщеря, загинали в трагичен инцидент години по-рано. Мъжът, когото познаваше в ресторанта, беше тиранин на детайлите, майстор на контрола, но отвън той беше някой, който финансираше тихи поправки на несправедливости. Анонимен благодетел, борещ се срещу система, която самият той беше описал като лабиринт. Очертаващият се портрет беше парадоксален, сложен и Мириан осъзна, че зад тази сурова фасада се крие много повече, отколкото някой в Легран Шеф можеше да си представи. С тази нова призма, Мириан започна да вижда Ген Алианс не просто като груб клиент, а като човек белязан от болка. Неговата грубост, педантичните му капризи, нуждата му от контрол над всеки детайл от услугата. Всичко сега изглеждаше отражение на дълбока скръб, отчаян опит да наложи ред в един свят, който някога хаотично и брутално му беше отнел всичко. Той не просто изпитваше служителите си, може би изпитваше себе си, търсейки илюзия за контрол там, където животът му беше отказал. Вторниците, някога бреме, се превърнаха в казус за Мириан. Тя наблюдаваше жестовете му, начина, по който избягваше продължителния зрителен контакт, сковаността на стойката му. Виждаше не злодей, а оцелял някой, който е изградил стени, за да се предпази от уязвимост. Благодарността за правната подкрепа, която вече започваше да дава плодове в случая с майка й, беше смесена с странна емпатия. Една вечер, след като сервира вечерята и преди да представи сметката, Мириан се приближи до масата въгъла. Ген Алианс я погледна, очаквайки следващото искане или следващото приемливо, но тя тихо каза: „Ген Алианс, просто исках да ви благодаря. Благодаря на тези, които помагат без публика, на тези, които променят живота на хората, без да очакват признание.“ Тя не сочеше с пръст, не отправяше обвинения, просто изрази искрена и всеобща благодарност. Той я гледа дълго и Мириан можеше да се закълне, че е видяла проблясък на нещо различно в очите му, нещо, което не беше гняв или презрение. Той преглътна почти незабележим жест. После, за изненада на Мириан и цялата кухня, която очакваше рутинния списък с прегледи и критики, отправи неочаквана молба. „Госпожице Мириан“, каза той с глас малко по-ниско от обикновенно, „днес моля помолете готвача да приготви ястие, в стила на заведението.“ Това беше символична капитулация. Човекът, който контролираше всяко зрънце сол, всяко кътче от протеина, се отказваше от контрола, доверявайки се на креативността и експертния опит на другите. Изпитанията бяха приключили. Този жест, малък за света, но гигантски за личната вселена на Легран Шеф, бележеше края на една епоха. Няколко дни по-късно пристигна предложението, което никой не очакваше. То не дойде под формата на бележка или загадъчен коментар, а чрез официално телефонно обаждане. Ген Алианс искаше Мириан да поеме поста изпълнителен директор на филантропска фондация в процес на разработка. Новодошлата, която преди това носеше подноси под враждебни прожектори, сега се озова изправена пред възможност, която щеше да промени живота й и живота на много други. Предизвикателството беше огромно, но шансът да промени нещата, да поправи несправедливостите, беше още по-голям. Мириан прие себе преходът от сервитьорка до изпълнителен директор на фондация беше главозамайващ. Мириан напусна Легран Шеф с благодарността на колегите си и мълчаливото възхищение на ръководството. Новината за нейния възход от анонимна служителка
до позиция на власт и влияние се разпространи и из коридорите на ресторанта, като съвременна приказка. Реалността обаче беше по-сложна. Фондацията, все още в ранен етап на изграждане, беше амбициозен проект и Мириан знаеше, че пътят ще бъде труден. Ген Алианс, сега негов ментор и главен финансист, запази същото сдържано поведение, но динамиката между тях се беше променила. Срещите им бяха официални, фокусирани върху целите на фондацията, подкрепа на експериментални медицински лечения, предлагане на стипендии на млади таланти с ниски доходи и борба за законодателни реформи, които биха защитили най-уязвимите. Той беше взискателен, да, но сега исканията му бяха придружени от ясна цел, споделена визия. Мириан се хвърли с главата надолу в работата си. Тя научи за бюрокрацията, набирането на средства и управлението на проекти. Дългите часове в ресторанта бяха заменени от дълги часове в офиса, но мотивацията й беше различна. Всяка победа, независимо колко малка, беше облегчение, потвърждение, че е на правилния път. Случаят на майка й, който сега е под юрисконсулството на фондацията, напредваше и надеждата за ефективно лечение ставаше все по-реална с всеки изминал ден. Фондацията, наречена Обновена надежда, започна да се оформя. Мириан набра малък екип от отдадени професионалисти, всички вдъхновени от мисията. Ген Алианс, макар и все още да не се съобразява с публичните изяви, участваше активно в стратегическите решения, предлагайки богатия си бизнес опит и критичен поглед. Той беше благодетел, но и пазител, гарантиращ, че всяка стотинка е добре изразходвана и че фондацията запазва своята цялост. Въпреки това, метеорният възход на Мириан и амбициозният характер на фондацията не останаха незабелязани. Недоволните компании, чието интереси бяха засегнати от подновените инициативи за надежда, започнаха да реагират. Кампанията за очерняне дойде отвън, в началото едва доловима, а след това по-агресивна, анонимни публикации в блогове, злонамерени коментари в социалните медии, инсинуации в клюкарски колонки. Основната цел беше Мириан, фондацията е фасада, казаха те. Как може бивша сервитьорка да управлява толкова сложна организация? Очевидно е, че има нещо зад това. Критиката беше завуалирана, но посланието беше ясно. Скромният произход на Мириан беше използван, за да се подкопае нейният авторитет и този на фондацията. Натискът беше огромен и Мириан усети тежестта на думите, несправедливостта на обвиненията. Но този път не беше сама. Вълната от атаки, макар и очаквана, удари Мириан с сила, която не беше предвидила. Намеците за нейната неопитност и легитимността на фондацията бяха болезнени, но това, което я нарани най-много, беше опитът да се дискредитира упоритата работа на екипа и пиеш и благородната кауза. Насред суматохата Ген Алианс остана непоколебим мълчалив стълб на подкрепа. Той я инструктира да игнорира шума и да се съсредоточи върху резултатите, напомняйки и, че добре свършената работа е най-добрият отговор на критиците. Мириан последва съвета. Вместо публично да се защитава, тя удвои усилията си. Фондация Обновена надежда стартира кампания за прозрачност, публикувайки подробни отчети за дейността си, имената на бенефициентите, с надлежното разрешение и въздействието на всеки проект. Екипът на Мириан, обединен и мотивиран, работи неуморно, за да покаже на света, че фондацията е истинска, сериозна и трансформираща. Резултатите започнаха да се появяват. Млад талант, преди това без перспективи, си осигури пълна стипендия за престижен университет. Семейство, борещо се с застрахователна компания, спечели делото си благодарение на правната подкрепа на фондацията, а делото на майката на Мириан, след месеци съдебна битка, най-накрая имаше положителен резултат. Експерименталното лечение щеше да бъде покрито. Новината донесе огромно облегчение. Лична победа, която добави към победите на фондацията. Въпреки успехите, сянката на атаките все още витаеше. Мириан знаеше, че борбата за признание и доверие ще продължи. В една от седмичните си срещи с Ген Алианс, тя изрази разочарованието си. Сякаш трябва да доказваме стойността си всеки ден, Ген Алианс. С всяка нова победа възниква ново съмнение. Той слушаше внимателно, очите му бяха вперени в нея. Госпожице Мириан, каза той с дълбок глас, успехът поражда завист, а завистта поражда клюки. Тези, които не могат да се конкурират с вашата компетентност,
ще се опитат да подкопаят репутацията ви. Това е стара игра и аз я познавам добре. Той направи пауза и Мириан усети, че идва разкритие. Преди години, преди да основа тази фундация, се опитах да създам подобен проект. Но опозицията беше свирепа. По онова време репутацията ми беше на безмилостен човек. И те използваха това срещу мен. Казаха, че това е опит да се изчисти имиджът ми, да се откупя от съмнителни сделки. Мириан го погледна изненадано. Никога не беше говорил толкова открито за миналото си. Успяха да ме свалят, госпожице Мириан. Проектът беше разбит още преди да започне. Ето защо, когато ви видях в Le Grand Chef, с вашето непоколебимо достоинство и способността ви да се изправяте пред незгодите, знаех, че сте правилният човек да ръководите Есперанса Реновада. Вие притежавате доверието, което на мен ми липсваше, чистотата на намеренията, която те не можеха да поставят под въпрос. Разкритието беше шокиращо. Ген Алианс, човекът, който изглеждаше непобедим, беше победен в миналото. Неговата суровост, нуждата му от контрол, сега придобиваха още по-голям смисъл. Той не просто я изпитваше, по някакъв начин я защитаваше. Подготвяше я за битките, които самият той беше загубил. Фундацията не беше просто филантропски проект. За него тя беше втори шанс, тихо изкупление, а Мириан беше ключът към успеха и признанието на Ген Алианс отекваше в съзнанието на Мириан с дни. Образът на непобедимия мъж, разпадащ се под тежестта на клевети и завист, беше труден за съчетаване с внушителната фигура, която познаваше, но в същото време обясняваше толкова много: сковаността, недоверието, неуморният стремеж към съвършенство. Всичко това беше броня, изкована в болката от минало поражение. Той не просто я защитаваше, по някакъв начин се изкупваше чрез нея, изграждайки наследство, което преди му беше отказано. С това ново разбиране, Мириан почувства обновено чувство за цел. Фундация "Обновена надежда" не просто помагаше на другите, а доказваше, че добротата и почтеността могат да надделеят дори и пред лицето на най-ожесточената опозиция. Тя и Ген Алианс, всеки по свой начин, се бореха за по-висша кауза, за свят, където справедливостта не беше просто идеал, а осезаема реалност. Външните атаки не спряха, но загубиха силата си да разтърсят Мириан. Тя беше намерила гласа си, вътрешната си сила и всеки ден ставаше все по-устойчива. Фондацията процъфтяваше, разширявайки програмите си и достигайки до повече хора. Историята на Мириан, бившата сервитьорка, която стана директор на успешна фундация, започна да вдъхновява други, превръщайки наратива за клевета в свидетелство за преодоляване на препятствията. Един слънчев следобед Мириан получи покана за гала събитие. Това беше церемония по награждаване на филантропски лидери и "Обновена надежда" беше номинирана. Тя знаеше, че присъствието на Ген Алианс ще бъде от решаващо значение, но също така знаеше за неговото отвращение към публични събития. С смесица от надежда и опасения тя го покани. За нейна изненада той приел. В нощта на събитието Ген Алианс се появил безупречно облечен, но с обичайното си сериозно изражение. До Мириан той изглеждал като генерал сред тълпа от дипломати. Когато името на "Обновената надежда" било обявено за победител, Мириан се качила на сцената с лудо пулсиращо сърце. Тя говорила за мисията на фундацията, за важността на емпатията и постоянството, и в края на речта си направила нещо, което изненадало всички. "Бих искала да посветя тази награда", каза Мириан, гласът й задавен от емоция, "на моя ментор, на човека, който със своята визия и тиха щедрост направи всичко това възможно." На Ген Алианс в залата се разнесе шепот. Мнозина знаеха името, но малцина го свързваха с благотворителни актове. Ген Алианс, седнал на първия ред, остана неподвижен за момент, после бавно се изправи. Погледът му срещна този на Мириан и за първи път тя видя в него не само болката от миналото, но и блясък на гордост и може би мир. Той кимна, едва доловим жест, но говореше много же. В този момент, под светлината на прожекторите, историите на Мириан и Ген Алианс окончателно се преплетоха. Сервитьорката, която разгада загадката на един съкрушен човек, и мултимилионерът, който намери изкупление в по-висша кауза, заедно те превърнаха незгодите в надежда, доказвайки, че понякога най-големите благодетели са тези, които се крият зад най-неочакваните маски. Нощта на награждаването бележи повратна точка.
Публичната отдаденост на Мириан на Ген Алианс не само потвърди обновената надежда, но и започна да пренаписва общественото възприятие за самата Алианс. Пресата, преди скептична, сега търсеше по-задълбочени прозрения, разкривайки истории за неговите анонимни дарения и социалните проекти, които той тайно финансираше в продължение на години. Чудовището от Le Grand Chef бавно се разкриваше като сложен и дълбоко човешки благодетел. За Мириан победата беше горчиво сладка, радостта за фундацията и здравето на майка й беше огромна, но отговорността също нарастваше. Обновената надежда се превърна в маяк, привличайки повече случаи, повече молби за помощ, повече предизвикателства. Тя се озова в море от очаквания, балансирайки нуждата от разширяване с поддържането на почтеност и ефективност. Връзката й с Ген Алианс също се разви. Срещите им станаха по-малко официални, прекъсвани от по-открити дискусии за живота и сложността на човешката природа. Той, който преди беше затворен, сега споделяше прозрения, размисли за силата на устойчивостта и важността от намирането на цел отвъд печалбата. Мириан осъзна, че като му помага да преоткрие собствената си човечност, тя също се трансформира. Беше изминала 1 година от церемонията по награждаването. Обновената надежда се беше разраснала експоненциално. Склонове в други градове и мрежа от всеотдайни доброволци. Мириан, сега уважавана фигура в филантропската сцена, беше в разцвета на кариерата си. Майка й, вече възстановена, беше най-големият фен на дъщеря си, гордо следвайки всяка нейна стъпка. Във вторник след обед, ден преди това синоним на напрежение и страх, Мириан получи необичайна покана. Тя беше от Ген Алианс, който я канеше да се срещне с негов Le Grand Chef. Не за работна среща, а за вечеря. Любопитна тя прие. При пристигането си в ресторанта Мириан беше посрещната с топли усмивки от бившите си колеги. Атмосферата изглеждаше по-лека, по-малко потискаща. Ген Алианс седеше на масата въгъла както винаги, но този път не беше сам. Имаше празно място срещу него. Госпожице Мириан, каза той с лека усмивка, моля, седнете. Тя седна и той продължи. Днес няма тестове, няма изисквания, само вечеря сред приятели. И може би малко тържество. Той посочи към сервитьор, който донесе 2 чаши шампанско. Тържество на това, което сме изградили заедно. И на това, което тепърва ще изградим. Мириан се усмихна, усещайки вълна от топлина в гърдите си. Този мъж, който някога беше олицетворявал най-големия й страх, сега беше нейн партньор, нейн приятел. Вдигнаха на здравица, а шампанското бълбукаше, отразявайки светлините в стаята. Le Grand Chef, някога сцена за изпитания, сега беше място на спомени, на преодоляване на препятствия и на едно неочаквано приятелство. Докато се наслаждаваха на вечерята, Мириан се огледа. Ресторантът беше пълен, оркестърът свиреше тихо. Тя си помисли за пътя си от уплашена сервитьорка до директор на успешна фундация. Мислеше си за Ген Алианс, човекът, който зад суровата си фасада криеше ранено сърце и непоколебима воля да прави добро. Животът, осъзна тя, е пълен с обрати, неочаквани уроци и благодетели, които излизат от сенките, превръщайки обикновеното в необикновено, а понякога най-големите дарове идват опаковани в най-неочакваните опаковки. Вечерята в Le Grand Chef не беше просто празник, а важен етап. От тази вечер нататък връзката между Мириан и Ген Алианс се задълбочи, надхвърляйки професионалните граници. Те станаха доверени хора, споделяйки не само предизвикателствата пред фундацията, но и радостите и скърбите от личния си живот. Мириан откри, че Ген Алианс, зад стоическата си фасада, притежава фино чувство за хумор и страст към класическата музика, каквато рядко демонстрираше. Той от своя страна откри в Мириан внимателен слушател и устойчива душа, която му помогна да види света през нови очи. Под ръководството на Мириан, обновената надежда продължи да разцъфтява. Фундацията разшири обхвата си, за да включи програми за рехабилитация от наркозависими и инициативи за овластяване на жените в общности в неравностойно положение. Историята на Мириан, бивша сервитьорка, превърнала се в лидер на филантропски организации, често беше цитирана като пример, че произходът не определя съдбата. Тя се превърна в търсен лектор, споделяйки своя път и вдъхновявайки хиляди да преследват мечтите си и да променят света към по-добро.
Майката на Мириан, напълно възстановена, посвети времето си като доброволец във фондацията, намирайки нова цел в подпомагането на други, изправени пред подобни предизвикателства. Семейството, някога разбито от болести и незгоди, беше по-близко от всякога, празнувайки всяка малка победа и подкрепяйки се взаимно от годините. Минаваха и Куен обновена, Надежда се утвърждаваше като една от най-уважаваните филантропски организации в страната. Ген Алианс, макар и да запазваше поверителността си, беше признат зад кулисите като големия благодетел. Визионерът инвестирал в Мириан и каузата. Публичният му образ беше напълно реабилитиран не чрез маркетингова кампания, а благодарение на плодовете на тихата му работа и всеотдайността на Мириан. Един есенен ден Мириан получила обаждане. Беше от офиса на Ген Алианс. Той починал спокойно в съня си. Новината я поразила с дълбока тъга, но и с чувство на огромна благодарност. Той бил живял достатъчно дълго, за да види как наследството му разцъфтява, да стане свидетел как обновената надежда се превръща в сила за добро. Да, завещанието си Ген Алианс завещава по-голямата част от състоянието си на фондацията, осигурявайки нейната устойчивост за бъдещите поколения. Той оставя и лично писмо до Мириан. В него изразява възхищението, благодарността си и отбелязва колко много тя е променила живота му. Ти ме научи, че истинската сила не се крие в контрола, а в способността да се доверяваш и обичаш, пише той. И че надеждата, дори в най-тъмните часове, е светлината, която ни води. Мириан препрочиташе писмото отново и отново, сълзи се стичаха по лицето й. Мъжът, който я беше тероризирал с изискванията си в Ле Гран Шеф, се беше превърнал в най-големия и съюзник, в най-неочаквания и приятел. Тя осъзна, че пътуването им не е било просто за подпомагане на другите, а за взаимно изцеление, за намиране на изкупление и цел на неочаквани места. Обновената надежда продължи да работи, живо свидетелство за наследството на Ген Алианс и неуморната визия на Мириан. Тя знаеше, че животът ще продължи да й поднася предизвикателства, но също така знаеше, че с надежда и устойчивост всяко препятствие може да бъде преодоляно и че понякога най-големите съкровища на живота са човешките връзки, които се формират в най-неочакваните моменти, превръщайки непознатите в семейство, а незгодите във възможности. Смъртта на Ген Алианс остави празнота, но и огромно наследство, което Мириан беше решена да почете. Под неговото визионерско ръководство процъфтяваше обновена надежда, вече с значителни ресурси и солидна структура. Мириан не само поддържаше съществуващите програми, но и стартираше нови инициативи, винаги водена от принципите на емпатия, справедливост и прозрачност, които беше научила от своя ментор. Фондацията се превърна в модел за ефективна филантропия, като историите за успех се разпространиха в цялата страна. Деца от общности в неравностойно положение намериха убежище и бъдеще в училищата на обновената надежда. Бездомните семейства получиха правна и социална подкрепа, възкръсвайки от пепелта на незгодите. Гласът на Мириан, някога заглушен от обстоятелствата, сега отекваше в национални и международни форуми, защитавайки правата на най-уязвимите и вдъхновявайки ново поколение социални лидери. През годините Мириан се превърна в зряла жена, с мъдрост изкована през изпитания и спокойствието на човек, намерил своята цел. Майка й с възстановено здраве и спокойна душа беше нейн постоянен спътник, живо напомняне за това откъде е започнало всичко и за силата на надеждата. Често седяха заедно, преглеждаха стари снимки, смееха се на спомените за Ле Гран Шеф и се чудеха на пътуването, което ги беше довело до там. В един тих следобед Мириан посети гробницата на лорд Алианс. Мястото беше семпло, ненатрапчиво, точно както той би искал. Тя носеше букет от бели цветя, любимите му. Докато ги полагаше, по устните й играеше мека усмивка. «Лорд Алианс», прошепна тя, «вижте какво сме построили. Вашата надежда, вашата визия живее във всеки живот, до който се докосваме». Тя седеше на близката пейка и гледаше залеза. Животът, помисли си тя, беше сложен гоблен, изтъкан от нишки на болка и радост, на загуба и печалба. Беше започнала пътуването си на място на страх и несигурност, сервитьорка, бореща се за оцеляване, но чрез неочаквана среща с мъж, който изглеждаше като палач,
Тя откри собствената си сила, способността си да превръща несгодите във възможност. Le Grand Chef все още съществуваше, икона на високата кухня, но за Мириан това винаги щеше да бъде мястото, където изпитанията се превръщаха в уроци, където грубостта криеше ранена душа и където една обикновена сервитьорка намираше пътя към необикновен живот. Историята на Мириан и Ген Алианс беше напомняне, че истинското богатство не се крие в материалните притежания, а в човешките връзки, в способността да се вижда отвъд привидностите и в смелостта да се запали светлина на надеждата, дори в най-дълбоките сенки. И така обновената надежда продължи да свети, лъч на добротата и вечен завет, че с вяра и устойчивост невъзможното може да стане реалност. Годините се превърнаха в десетилетия, а Мириан, чиято коса вече беше прошарена със сребро, остана движещата сила зад обновената надежда. Фондацията, под нейното непоколебимо ръководство, се беше превърнала в глобална сила с програми, обхващащи континенти, докосващи милиони животи. Името на Мириан беше синоним на надежда, а историята й маяк за онези, които търсят вдъхновение и доказателство, че състраданието може да премести планини. Тя беше изградила екип от всеотдайни наследници, млади таланти, които я виждаха не само като директор, но и като ментор и майчина фигура. Мириан ги ръководеше със същата смесица от твърдост и емпатия, която Ген Алианс беше използвал с нея, предавайки им не само технически знания, но и основните ценности на почтеност и обслужване. Майка и Прам, която е живяла дълъг и пълноценен живот, почина мирно, оставяйки на Мириан спомена за безусловната любов и увереността, че битката за живот си е струвала всяко усилие. Мириан чувстваше присъствието на майка си и Ген Алианс във всяко решение, във всяка усмивка на помогнато дете, във всяко възстановено семейство. Те бяха невидимите стълбове, които крепеха работата й. Въпреки величието на фондацията, Мириан никога не е губила връзката си с хората. Тя продължавала да посещава общности, да седи с бенефициенти, да слуша историите им и да споделя надеждите си. При едно такова посещение в малко селце в Африка, тя срещнала млада жена с бистри очи и силна решителност, която мечтаяла да построи училище за своята общност. Младата жена, чието име било Ая, напомнила на Мириан за самата нея в ранните й дни, пълна с мечти, но без средства да ги постигне. Мириан видя в Ая отражение на собственото си минало и бъдеще, на обновена надежда. Тя реши да спонсорира младата жена, предлагайки и не само ресурси, но и своята мъдрост и опит. Ая стана нейно протеже, пътувайки с Мириан, изучавайки тънкостите на филантропията и попивайки всеки урок. Това беше цикъл, който приключваше семето на надеждата, засадено от Ген Алианс, култивирано от Мириан, сега разцъфтява в ново поколение. В тихите си моменти Мириан все още мислеше за Le Grand Chef. Ресторантът, вече под ново ръководство, запази престижа си, но за нея той беше храм на спомените, където оплашената сервитьорка се беше изправила пред съдбата си, където безмилостният мъж беше разкрил своята човечност и където беше започнало пътуването на един необикновен живот. Един ден, докато гледаше как Ая изнася страстна реч на международна конференция, Мириан почувства дълбок мир. Тя беше изпълнила мисията си. Наследството на лорд Алианс беше сигурно, обновената надежда беше фар, който никога нямаше да угасне, а пламъкът на надеждата щеше да продължи да се предава от поколение на поколение. Животът, знаеше тя, е поредица от предизвикателства и триумфи, но истинската цел се криеше в това да осветява другите, да превръща несгодите във възможност за добро. И в този смисъл нейната собствена история беше живо доказателство, че надеждата, когато се култивира с любов и устойчивост, има силата да промени света. Времето, което някога изглеждаше като безмилостен враг, сега беше нежен съюзник, отбелязващ ритъма на добре изживян живот. Мириан в последните си години наблюдаваше света със спокойствието на човек, преодолял бури и намерил безопасни пристанища. Обновената надежда беше жив, пулсиращ организъм, движещ се с енергията на Ая и ново поколение лидери, които тя внимателно беше подготвила. Ая, със същата страст и нотка на модерност, разшири фондацията в дигиталния свят, достигайки до още повече хора и мобилизирайки ресурси по иновативни начини.
Тя посещаваше Мириан редовно, споделяйки нови проекти, преодолени предизвикателства и безброй истории за успех. В тези разговори Мириан видя не само приемствеността в работата си, но и еволюцията на една мечта, започнала в луксозен ресторант. В един пролетен следобед Мириан седеше в градината си, място, което беше обработвала със същата грижа, с която се беше посветила на фондацията. Цветята цъфтяха в ярки цветове, а птичи песни изпълваха въздуха. Ая седеше до нея и четеше доклад за нова образователна програма за бежанци. Невероятно е, Ая, каза Мириан с тих, но твърд глас, да видиш колко много сме пораснали, колко много сме постигнали. Ая затвори доклада и погледна Мириан с възхищение. Всичко това започна с теб, Мириан. С твоята смелост, твоята визия и с вярата на Лорд Алианс. Мириан се усмихна, усмивка, която носеше мъдростта на цял живот. Той беше катализатор, без съмнение, но пламъкът, пламъкът беше вътре в мен. И в теб. Надеждата е такава, трябва да бъде запалена, но щом изгори, е трудно да се угаси. Тя затвори очи за момент, преживявайки мислено отново главите от живота си. Уплашената сервитьорка, болната и майка, Ген Алианс и с Гранд готвачът, борбата, победата, основата. Всяка стъпка, всяка сълза, всеки смях бяха от съществено значение. Беше научила, че животът не е да избягваш трудностите, а да намираш силата да се изправиш пред тях и мъдростта да се учиш от тях. Слънцето започна да залязва, обагряйки небето в нюанси на оранжево и лилаво. Мириан почувства дълбок мир, чувство за постижение. Тя беше превърнала собствените си незгоди в източник на надежда за света, наследството на Ген Алианс, изкуплението на един сложен човек, живееше във всеки акт на доброта от основаването му, а нейният собствен път, от обикновена сервитьорка, превърнала се в лъч на състрадание, беше доказателство, че е с отворено сърце и непоколебима воля, всеки може да бъде двигател на промяната. Ая, каза Мириан, отваряйки очи и поглеждайки към хоризонта, продължавай да палиш тези пламъци. Светът винаги ще се нуждае от надежда. Ая държеше ръката на Мириан, усещайки топлината и силата, излъчвани от нея. Обещавам, Мириан, обновена надежда ще продължи да блести. И така, под плаща на звездно небе, Мириан, жената, която беше намерила своето предназначение в най-неочакваните изпитания, почувства пълнотата на живот, посветен на доброто. Нейната история, която започна с звука на ястия и аромата на висшата кухня, кулминира в наследство от любов и надежда, което ще отеква поколения наред, вечно свидетелство за трансформиращата сила на човешката устойчивост. Нежният ветрец от градината, който толкова често беше приспивал мислите на Мириан, сякаш и нашепваше прощална песен онази сутрин. Тя си тръгна спокойно в съня си, с лека усмивка на устните, сякаш мечтаеше за всички животи, които беше докоснала, и за необикновеното пътешествие, което беше извървяла. Заминаването й не беше край, а отминаване на светлина, която щеше да продължи да свети чрез нейното наследство. Новината се разпространи бързо, не като трагедия, а като съобщение за последното място на покойна героиня. Светът на филантропията оплака загубата на една от най-големите си звезди, но също така отбеляза живота на жена, която превърна незгодите в лъч надежда. Хиляди послания на обич и благодарност заляха с обновена надежда, идващи от хора от цял свят, чийто живот беше докоснат от фондацията и вдъхновението на Мириан. Ая, сега изпълнителен директор на Renewed Hope, усещаше тежестта на отговорността, но и силата на менторството на Мириан. Тя беше научила не само стратегии и управление, но и същността на състраданието и важността никога да не се губи човешката връзка. На погребението, семпла и достойна, Ая произнесе реч с дрезгав глас, но с решителността, която Мириан беше култивирал в нея. Мириан ни научи, че надеждата не е лукс, а необходимост, каза Ая, гледайки към тълпата. Тя ни показа, че дори в най-дълбоките сенки винаги има светлина, която да бъде запалена. И че най-голямото наследство, което можем да оставим, не е това, което трупаме, а това, което споделяме. С подкрепата на всеотдаен и вдъхновен екип, Ая продължи да разширява работата на фондацията. Програмите за образование, здравеопазване и овластяване процъфтяваха, достигайки нови граници и адаптирайки се към предизвикателствата на един постоянно променящ се свят.
Историята на Мириан, сервитьорката, която стана световен лидер, и тази на Ген Алианс, неочаквания благодетел, беше разказвана и преразказвана, превръщайки се в легенди, вдъхновяващи поколения. Легран Шеф си остана мълчалив символ. От време на време Ая минаваше покрай тях и на устните й се появяваше тъжна усмивка. Тя си представяше Мириан, млад и оплашен да сервира, без да подозира, че това място ще бъде сцената за първия акт от нейната велика история. Ресторантът със своя блясък и история и напомняше, че най-необикновените пътища често започват на най-неочаквани места и че най-влиятелните хора могат да се появят дори от най-скромните обстоятелства. Обновена надежда не беше просто фундация. Тя беше движение, живо свидетелство за силата на устойчивостта, състраданието и непоколебимата вяра в човешкия потенциал. Мириан беше засадил семе, лорд Алианс го беше полял, а Ая заедно с безброй други го накара да разцъфне в гора от доброта. И така пламъкът на надеждата, запален от сервитьорка в луксозен ресторант, продължи да осветява света, вечно наследство, което щеше да надмине времето и поколенията. Десетилетия след заминаването на Мириан, минаха и обновената надежда не само запази инерцията си, но и се преоткри под динамичното ръководство на Ая. Младата жена, спонсорирана от Мириан, се превърна в харизматичен и иновативен лидер с визия, която почита миналото, като същевременно прегръща бъдещето. Фундацията, която започна с локален фокус, сега действаше в глобален мащаб, използвайки авангардни технологии, за да оптимизира програмите си и да достигне до най-нуждаещите се в отдалечени кътчета на планетата. Ая обаче никога не забрави корените на обновената надежда. Тя създаде ежегодна менторска програма, наречена Пламъкът на надеждата, която идентифицираше и подкрепяше млади таланти от общности в неравностойно положение, предлагайки им образование, ресурси и възможност да станат бъдещи лидери. Това беше пряк поклон пред пътя на Мириан и пред вярата на Ген Алианс в човешкия потенциал, независимо от произхода му. На едно от годишните събития на фундацията, провеждани в модерен и оживен конгресен център, Ая стоеше на сцената, готова да представи най-новата група «Пламъци на надеждата». Докато наблюдаваше младите хора, изпълнени с мечти и нервност, тя почувства дълбока познатост. Спомни си себе си и Мириан и как всичко започна. Същия ден журналист от международно списание, заинтригуван от историята на възродената надежда, си осигури ексклузивно интервю с Ая. Той попита за Легран Шеф и Ген Алианс, чудейки се как такова странно начало би могло да породи организация от такъв мащаб. Ая се усмихна, усмивка, която съдържаше мъдростта на Мириан и устойчивостта на нейния собствен път. Легран Шеф не беше просто ресторант, обясни тя. Това беше сцената, където две неочаквани души се срещнаха и чрез конфликт и разбирателство запалиха пламък. Лорд Алианс, с изискванията си, изпита силата на Мириан, а Мириан, с непоколебимата си надежда, му показа силата на изкуплението. Тя продължи. Историята на Hope Renewed е доказателство, че най-великите наследства не се градят в замъци, а в най-простите и понякога най-предизвикателните човешки взаимодействия. Това е доказателство, че истинското богатство не е в това, което имаш, а в това, което даваш. И тази надежда, Лео, е най-ценната валута, която съществува. В края на интервюто Ая се качи на сцената. Публиката аплодира, докато младите пламъци на надеждата изпълняваха. Тя видя в тях блясъка в очите им, който Мириан винаги е търсил, обещанието за по-справедливо и състрадателно бъдеще. Наследството на Мириан и Ген Алианс не беше просто основа. То беше философия на живота, непрекъсната покана към всеки човек да открие своя собствен пламък и да го използва, за да освети света. И така, историята, която започна с обикновена сервитьорка и взискателен клиент, продължи да се разгръща, глава след глава, във вечно свидетелство за преобразяващата сила на надеждата. Годините продължаваха да тъкат своя гоблен и Ая, с мъдростта, дарена и от времето и опита, се превърна в толкова почитана фигура, колкото Мириан. Някогашната и тъмна коса сега показваше сребристи кичури, мълчалива карта на водените битки и спечелените победи. Обновената надежда беше повече от основа. Тя беше глобално движение, екосистема от състрадание и иновации, с милиони доброволци и партньори във всеки ъгъл на света. В тихите си моменти
Ая често се улавяше, че мисли за Мириан и за Гин Алианс. От време на време посещаваше бившия Ле Гран Шеф, сега историческа забележителност с дискретна плакета, разказваща историята на основаването му. Ресторантът беше реставриран, запазвайки първоначалния си блясък, но за Ая той винаги щеше да бъде родното място на идея, променила света. В един слънчев следобед Ая седеше в офиса си и преглеждаше плановете си за следващото десетилетие на обновена надежда. Млад стажант, току-що завършил менторска програма в общност с недостатъчно обслужване, влезе, за да занесе някакви документи. Той погледна Ая с очи, пълни с възхищение. Госпожо Ая, започна той, прочетох историята на основаването. Удивително е как всичко е започнало в един ресторант. Как една сервитьорка и един взискателен готвач са могли да създадат нещо толкова велико. Ая се усмихна и го покани да седне. Това е история за контрасти, нали, млади човече? За това как несгодите могат да бъдат най-плодородната почва за надежда. Мириан, сервитьорката, нямаше нищо друго, освен достоинството си и непоколебимата си воля да защити майка си. Ген Алианс зад грубата си фасада криеше сърце копнеещо за изкупление. Тя се спря, гледайки през прозореца, където слънцето залязваше в златни и пурпурни нюанси. Те ни научиха, че истинската трансформация не идва от липсата на проблеми, а от начина, по който се изправяме пред тях, че състраданието не е пасивно чувство, а мощно действие и че надеждата преди всичко е избор. Изборът да вярваме, че по-добро бъдеще е възможно, дори когато настоящето изглежда мрачно. Стажантът слушаше внимателно, попивайки всяка дума. Значи обновена надежда е нещо повече от това просто да помага на хората, а по-скоро да ги вдъхнови да намерят своята собствена надежда? Точно така, потвърди Ая с блясък в очите. Става въпрос за разпалване на пламъка във всеки човек, така че той от своя страна да може да разпали пламъка в другите. Това е непрекъснат цикъл на доброта, наследство, което надхвърля животи и поколения. Ая знаеше, че историята на обновената надежда никога няма да свърши, тя щеше да продължи да бъде написана от всяко дете, получило образование, от всяко семейство, намерило подкрепа, от всеки млад човек, открил своя потенциал. Духът на Мириан и Ген Алианс живееше във всеки акт на щедрост, във всяка усмивка на благодарност. И докато имаше сърце, готово да запали пламък, обновената надежда щеше да продължи да свети. Вечно свидетелство за факта, че човечеството в основата си е способно да създаде по-справедлив, състрадателен и изпълнен с надежда свят. Обновената надежда се беше превърнала в лъч социални иновации, не само предлагайки помощ, но и овластявайки общностите да изградят собственото си бъдеще. Ая, вече легендарна фигура, ръководеше империя от доброта, но никога не позволяваше величието на организацията да засенчи простотата на първоначалната й мисия. Тя настояваше всеки нов проект, всяко ново партньорство да бъде пропито с духа на Мириан и понякога скритата визия на Ген Алианс НБМБ. Една знакова година фундацията отбеляза своята 100-годишнина. Беше организирано глобално събитие, което събра лидери, бенефициенти, доброволци и партньори от цял свят. Ая с глас, задавен от емоции и тежестта на историята, се качи на главната сцена. Гигантските екрани зад нея показваха образи на младия Мириан, на Ле Гран Шеф и на безброй лица, преобразени от Надежда Каранази преди 100 години. Започна Ая, а гласът й отекваше из залата. Една млада сервитьорка. Мириан се озова на кръстопът. Притисната от болестта на майка си и непреклонността на известния готвач Гин Алианс, тя можеше да се откаже. Но не го направи. Тя избра устойчивостта. Тя избра надеждата. Ая замълча, оставяйки думите да отекнат. Лорд Алианс от своя страна, човек с голяма сила и очевидна твърдост, видя нещо в Мириам. Видя пламъка. И по начин, който само той можеше да си представи, я изпита, оформи и в крайна сметка й даде сила. Заедно те посадиха семето на това, което сега е обновена надежда. Тя продължи, сочейки изображенията. Всяко лице, което виждате тук, всяка история на успех, всеки преобразен живот е свидетелство за онази първа искра. Това е доказателство, че състраданието, съчетано с действие и вяра в човешкия потенциал, може да преодолее всяка бариера. След речта си Ая премина през тълпата
поздравявайки хора от всички възрасти и происход. Възрастна жена със сълзи на очи държеше ръката на Ая. Внучката ми беше един от първите пламъци на надеждата в моето село, каза тя. Днес тя е лекар, спасява животи. Всичко това благодарение на Мириан и Гейн Алианс. Усети топлина в гърдите си. Това беше потвърждение, че наследството не е само за велики дела, а за малките семена на надеждата, които покълват във всяко сърце. Историята за сервитьорката и готвача, за ресторанта и фундацията се беше превърнала в съвременен мит, притча за човешката способност да намира светлина в тъмнината и да променя съдбата. В края на събитието, докато слънцето залязваше над града, Ая погледна към небето. Тя си представи Мириан и Ген Алианс някъде, наблюдаващи плодовете на труда си. Обновена надежда не беше просто организация, тя беше въплъщение на непоклатимата вяра в присъщата доброта на човечеството, фар, който щеше да продължи да води и вдъхновява векове наред, вечно свидетелство за факта, че надеждата, веднъж запалена, никога не угасва. Стогодишнината от обновената надежда не беше просто честване на миналото, а катализатор за бъдещето. Грандиозността на събитието тласна фундацията към нова ера на глобално признание и подкрепа. Докато все още беше активна и вдъхновяваща, започна да подготвя следващото поколение лидери, като гарантира, че пламъкът на надеждата ще продължи да се предава със същата страст и почтеност. Сред младите таланти, които се открояваха, беше млад мъж на име Лука. Той беше един от пламъците на надеждата. Блестящ млад мъж, преодолял трудно детство в фавела благодарение на образователните и менторските програми на фундацията. Лука, с острата си интелигентност и състрадателно сърце, бързо стана протеже на Ая, която видя в него същата искра на устойчивост, която притежаваше Мириан. Очарован от историята за произхода на обновената надежда, Лука се посвещава на изучаването на всеки детайл от живота на Мириан и Гейн Алианс. Той посещава често Ле Гран Шеф, не само като историческа забележителност, но и като светилище на вдъхновението. За него ресторантът е живо доказателство, че съдбата може да бъде пренаписана и че величието може да се роди от най-неочакваните места. Един следобед, докато Лука преглеждаше стари досиета на фундацията, той намери прашна кутия с лични бележки на Мириан. Сред дневниците и черновите на проекти имаше неизпратено писмо, адресирано до Гейн Алианс, написано малко преди смъртта му. В писмото Мириан изрази дълбоката си благодарност не само за финансовата подкрепа, но и за вярата, която той беше гласувал, и за начина, по който я беше предизвикал да намери собствената си сила. Ти ме научи, че истинската смелост не е липсата на страх, а способността да действаш въпреки него, беше писал Мириан, и че състраданието Ген Алианс е най-мощният инструмент за промяна на света. Обещавам, че пламъкът, който запали в мен, никога няма да угасне. Лука почувства тръпки, докато четеше думите. Това писмо беше същността на обновената надежда, невидимият мост, свързващ миналото с настоящето. Той занесе писмото на Ая, която го прочете със сълзи на очи. Тя никога не го е изпращала, прошепна Ая, но той е знаел. Винаги е знаел. Ая и Лука решили да изложат писмото в музея на фундацията «Ново пространство», посветено на запазването на историята и ценностите на обновената надежда. Писмото на Мириан до Гейн Алианс се превърна в осезаем символ на дълбоката връзка между основателите, напомняне, че човечеството и надеждата могат да процъфтяват дори при най-трудните обстоятелства. Лука, вдъхновен от откритието, почувства нова цел. Той знаеше, че ролята му е не само да продължи работата, но и да гарантира, че историята, същността и душата на обновената надежда ще бъдат запомнени завинаги. Фундацията, която започна с сервитьорка и готвач, продължи да пише своите глави, водена от светлината на обещание, дадено отдавна. Обещание, че надеждата, веднъж запалена, има силата да променя света поколение след поколение. Откриването на писмото на Мириан не само затвърди легендата за обновената надежда, но и катализира възхода на Лука. Това листче хартия, заредено с емоция и благодарност, се превърна в централната част на музея на фундацията, привличайки посетители от цял свят, търсещи вдъхновение в историята на произхода и питаутия. Лука, като куратор и основен говорител на историята,
намери своя глас и цел, превръщайки се във връзката между митичното минало на организацията и жизненото бъдеще. А я, наблюдавайки Лука с гордост, напомняща тази на Мириан, започна да му делегира повече отговорности. Тя виждаше в него не просто наследник, а новатор, който щеше да донесе нови перспективи, като същевременно щеше да остане верен на основните си ценности. Лука от своя страна не се задоволяваше просто да съхранява историята. Той искаше тя да продължи да се пише с нови животи преобразени и нови пламъци разпалени. Един от най-амбициозните проекти на Лука беше създаването на глобална програма за обмен, наречена «Мостове на надеждата». Идеята беше да се съберат млади лидери от общности в неравностойно положение, за да се запознаят с други култури и предизвикателства, насърчавайки емпатията и международното сътрудничество. Първата група участници, млади хора от цял свят, се събраха в централата на Обновена надежда, а Лука настоя първата им спирка да бъде музеят и по-специално писмото на Мириан. Това писмо, обясни Лука на младите хора, сочейки рамкирания ръкопис, е повече от исторически документ. То е свидетелство за човешката способност да намира светлина в тъмнината. Мириан, авторката, е била сервитьорка. Ган Алианс, получателят, е бил готвач. Двама души от различни светове, обединени от едно предизвикателство и в крайна сметка от споделена визия. Той продължи. Обновена надежда не се роди от перфектен бизнес план или несметно богатство. Тя се роди от устойчивостта на жената, изкуплението на мъжа и вярата, че състраданието може да бъде най-мощната сила във Вселената. Вие, мостовете на надеждата, сте следващите глави в тази история. Носете този пламък във вашите страни, във вашите общности. Бъдете мостовете, които свързват сърцата и умовете, изграждайки бъдеще, където надеждата е право, а не привилегия. Думите на Лука резонираха дълбоко с младите хора. Те видяха в собственото си пътуване отражение на историята на Мириан, а във фондацията път към осъществяване на собствените си мечти за промяна. Обновената надежда, под ръководството на Лука и напътствията на Ая, продължи да се развива, адаптирайки се към променящите се времена, но винаги закотвена във вечната истина, че един акт на доброта, независимо колко малък е, може да генерира вълна от трансформация, която отеква през поколенията. Пламъкът, запален в луксозен ресторант, сега освети целия свят, вечно наследство, че надеждата наистина е най-обновяващата сила от всички. Програмата на Лука «Мостове на надеждата» се оказа огромен успех. Младите участници, пропити с духа на обновената надежда, се завърнаха в своите общности с нови идеи, умения и глобална мрежа за подкрепа. Те станаха двигатели на промяната, изпълнявайки проекти, вариращи от обществени градини в сухи райони до центрове за ограмотяване в градски бедняшки квартали, всички вдъхновени от предпоставката, че надеждата е практичен инструмент за трансформация. Лука, вече официално наследник на Ая като лидер на фондацията, носеше мантията с смесица от смирение и решителност. Той знаеше, че отговорността е огромна, но историята на Мириан и Ген Алианс, както и наставничеството на Ая, му бяха дали солидна основа. Често се замисляше върху сложността на отношенията между основателите, осъзнавайки, че истинската сила на обновената надежда се крие в обединението на две толкова различни визии – непоколебимото състрадание на Мириан и прагматичните искания на Ген Алианс. По време на едно от пътуванията си, за да посети проект «Мостове на надеждата» в отдалечено село в Африка, Лука срещнал млада жена на име Зара. Тя участвала в програмата и след завръщането си мобилизирала общността си да построи училище, използвайки рециклирани материали. Оживеното и динамично училище било доказателство за силата на местната инициатива. Лука разговаря с Зара, която му разказа как историята на Мириан я е вдъхновила. Тя нямаше нищо, но имаше вътрешна сила, която я караше да се изправи пред света, каза Зара. Видях себе си в нея и Ген Алианс, въпреки че беше толкова трудно, и даде възможност. Той вярваше в нея, дори когато тя не знаеше, че той вярва в нея. Думите на Зара дълбоко трогнаха Лука. Той осъзна, че разказът за обновената надежда е преминал културните и генерационните граници, превръщайки се в универсален архетип на устойчивост и сътрудничество.
Това не беше просто история на успеха, а наръчник за живота, постоянно напомняне, че величието не се крие в липсата на предизвикателства, а в начина, по който се изправяме пред тях и в партньорствата, които изграждаме по пътя. Обратно в централата, вече в по-скоро консултативна роля, наблюдаваше Лука с доволна усмивка. Знаеше, че е избрала добре. Лука не просто управляваше фондацията. Той живееше според нейните принципи, вдъхвайки във всеки нов проект същата страст и цел, които Мириан беше демонстрирала при първите си взаимодействия с Ген Алианс. Обновената надежда остана фар, но сега под ръководството на Лука светлината й блестеше още по-далеч, достигайки до най-отдалечените кътчета на планетата. Пламъкът, запален от сервитьорка и готвач в луксозен ресторант, гореше по-ярко от всякога, стопляйки сърцата и осветявайки пътищата, доказвайки, че надеждата, когато е споделена, има силата да създаде наистина вечно наследство. Годините се развиваха и обновената надежда под ръководството на Лука разцъфтя по начини, които Мириан и Ген Алианс може би никога не са си представяли. Фондацията вече не беше просто организация, тя беше глобално движение, философия на живота, която вдъхновяваше милиони да повярват в силата на състраданието и действието. Лука със своята стратегическа визия и сърце, вкоренено в историята на фондацията, гарантираше, че всяка инициатива, независимо колко голяма е, запазва същността на този първи акт на надежда. Ая, вече почитана матриарх, наблюдаваше напредъка на Лука с дълбоко спокойствие. Тя виждаше във всеки нов проект, във всяка усмивка на дете-бенефициент, продължението на мечтата, която тя и Мириан бяха споделили. В по-късните си години Ая прекарваше по-голямата част от времето си в градината, в централата на фондацията, оазис на мира, където пъстрите цветя сякаш шепнеха истории за устойчивост и растеж. Един тих следобед Лука я намери там, седнала на каменна пейка и наблюдаваща пеперудите. Ая, каза той с мек глас, програмата «Мостове на надеждата» току-що стартира най-голямата си инициатива досега. Изграждаме центрове за социални иновации едновременно в 10 държави, всички ръководени от възпитаници. Ая се усмихна, очите й блестяха с древна мъдра светлина. Мириан би бил толкова горд Лука, а лорд Алианс... той вероятно би казал, че все още имаш много да учиш, но дълбоко в себе си би се пръскал от удовлетворение. Лука се засмя. Все още усещам присъствието им, нали знаеш? Силата на Мириан, взискателният характер на Ген Алианс, сякаш винаги ни водят. Те са, потвърди Ая, гласът й едва чут. Тяхното наследство не е само основата, Лука. Това е идеята. Идеята, че надеждата не е лукс, а необходимост. Че всеки от нас има силата да запали пламък и че този пламък, когато е споделен, може да освети света. Ая затвори очи за момент, попивайки топлината на слънцето. Животът е цикъл, скъпа моя. Раждаме се, растем, оставяме своя отпечатък и след това предаваме щафетата. Важното е пламъкът да остане запален. Лука усети буца в гърлото си. Знаеше, че времето на Ая изтича, но мъдростта й беше вечен дар. Обеща си, че ще продължи да почита наследството й, не само като поддържа обновената надежда силна, но и като гарантира, че историята на Мириан, Ген Алианс и Ая ще бъде разказвана и преразказвана, вдъхновявайки бъдещите поколения да прегърнат надеждата като движеща сила за един по-добър свят. Обновената надежда щеше да продължи пътя си, живо свидетелство за факта, че добротата, устойчивостта и непоколебимата вяра в човешкия потенциал са истинските ключове към светло бъдеще. Пламъкът, запален в луксозен ресторант, се беше превърнал в слънце, излъчващо топлина и светлина до всеки ъгъл на планетата, наследство, което, подобно на самата надежда, беше наистина вечно. Смъртта на Ая, макар и очаквана, остави дълбока празнота в сърцето на обновената надежда. Нейната мъдрост, грация и спокойно присъствие бяха стълбовете, които крепяха основата в продължение на десетилетия. Погребението беше скромно събитие, но с глобален обхват, като послания на съболезнования и благодарност, се изливаха от всички краища на света, от лидери до бенефициенти, всички докоснати от живота и наследството на Ая. Лука, сега единственият пазител на първоначалния пламък, усещаше тежестта на отговорността по начин, по който никога преди не беше. Беше подготвен, да,
Но физическото отсъствие на Ая беше постоянно напомняне за мащаба на задачата. И все пак, вместо да се огъне под бремето, той намери нова сила, обновена решителност да почете не само Мириан и лорд Алианс, но и жената, която го беше водила и вярвала в него. В едно от първите си важни решения след смъртта на Ая, Лука предложи създаването на награда за състрадателно лидерство на Ая. Наградата ще се връчва ежегодно на лица или организации, които демонстрират изключителна ангажираност към насърчаването на надеждата и човешкото достоинство, отразявайки ценностите, които Ая въплъщава. Първата церемония по награждаването беше трогателен момент, като Лука говори за живота на Ая и трайното въздействие на нейното лидерство. Ая ни научи, че истинското лидерство не е свързано с власт, а с служене, заяви Лука с твърд и емоционален глас. Тя ни показа, че състраданието не е слабост, а най-голямата сила. И че надеждата, когато се култивира с любов и всеотдайност, може да процъфтява дори в най-безплодните почви. Докато фондацията продължаваше да разширява програмите си и да достига до нови общности, Лука се уверяваше, че историята на произхода, сервитьорката, готвачът, ресторантът остава в центъра на всичко. Той често посещаваше Le Grand Chef, който сега функционираше като кулинарен център за обучение на уязвими младежи, запазвайки жив спомена за това откъде е започнало всичко. При едно от тези посещения той срещнал млада чирак, Мария, която се борила с сложността на една рецепта. Лука с търпението, което бил научил от Ая, седнал до нея и започнал да обяснява не само техниката, но и философията зад готвенето, изкуството да се превърнат прости съставки в нещо изключително. Като животът е, Мария, каза той, понякога съставките изглеждат трудни, рецептата невъзможна, но с търпение, всеотдайност и малко надежда можеш да създадеш нещо прекрасно. Мария го погледна, очите й блестяха от ново разбиране. В този момент Лука осъзна, че наследството на обновената надежда не е само в грандиозни проекти или световни награди. Става дума за тези малки моменти на свързване, на менторство, на запалване на искра в едно единствено сърце. Пламъкът, предаден от Мириан на Гин Алианс на Ая, а сега и на него, продължаваше да гори не като поглъщащ огън, а като постоянна светлина, водеща и вдъхновяваща, поколение след поколение, във вечния стремеж към по-състрадателен и надежден свят. Обновената надежда под ръководството на Лука се сблъска с постоянно променящия се глобален пейзаж. Появиха се нови хуманитарни кризи, социалните предизвикателства станаха по-сложни и нуждата от надежда беше по-належаща от всякога. Лука, заедно с глобалния си екип, работеха неуморно, но знаеха, че фондацията трябва да внедрява иновации, за да остане актуална и ефективна. Именно в този контекст се появи идеята за глобален форум на надеждата. Предложението беше да се съберат лидери на общности, социални новатори, филантропи и бивши бенефициенти от цял свят, за да споделят опит, да разработват нови стратегии и да укрепят мрежата за подкрепа на фондацията. Избраното място за първия форум беше символично. Градът, където Le Grand Chef се превърна в люлка на обновената надежда. Лука лично се посвети на организирането на събитието, като се увери, че то отразява същността на фондацията. Той искаше форумът да бъде нещо повече от поредица от лекции. Искаше да бъде пространство за истинска връзка, където истории за преодоляване на предизвикателства могат да вдъхновят нови действия. Той настоя церемонията по откриването да се проведе в самия Le Grand Chef, който сега е оживен център за обучение и овластяване. На импровизираната сцена на бившата трапезария Лука се изправи, за да приветства всички. Меките светлини осветяваха внимателните лица на публиката, съставена от хора от всички възрасти и произход. Преди 100 години, точно на това място, започна Лука, а гласът му отекваше с благоговение, една млада сервитьорка на име Мириан се изправи пред предизвикателство, което изглеждаше непреодолимо. И един готвач Ген Алианс в своята сложност и предложи възможност. От това взаимодействие се роди пламък. Той замълча, оглеждайки лицата в тълпата. Този пламък, който беше подхранван от Ая и безброй доброволци и партньори, днес осветява света. Глобалният форум на надеждата не е просто събитие. Това е празник на този пламък. Това е покана към всеки от вас да се види като пазител на тази светлина,
агент на промяната, строител на мостове. През следващите няколко дни форумът беше котел от идеи и емоции. Споделяха се вдъхновяващи истории, изграждаха се иновативни партньорства и дух на сътрудничество пронизваше всяка сесия. Лука наблюдаваше с дълбоко чувство на благодарност как визията на Мириан и Ген Алианс, подсилена от Ая, продължаваше да резонира и да вдъхновява. В заключение Лука отново излезе на сцената. Тръгваме си от тук не само с нови стратегии, но и с обновена увереност, че надеждата е непобедима сила, заяви той. Спомнете си сервитьорката и готвача. Помнете, че дори в най-трудните обстоятелства, добротата и устойчивостта могат да променят съдбата. Занесете това послание в домовете си, във вашите общности. Бъдете надеждата, която искате да видите в света. Глобалният форум на надеждата не беше просто успех, той беше важен етап, затвърждаващ обновената надежда като глобална сила за добро. Лука, наблюдавайки как тълпата се разпръсква, почувства дълбок мир. Пламъкът, запален толкова дълго, не само гореше, но и се умножаваше, стопляйки и осветявайки един свят, който, въпреки предизвикателствата си, никога нямаше да престане да се нуждае от светлината на надеждата. Глобалният форум на надеждата отекваше с месеци, като вълните от вдъхновение и сътрудничество се разпространяваха по всички континенти. Партньорствата, създадени на това събитие, се материализираха в иновативни проекти. Мрежа за микрокредитиране за жени предприемачи в Азия, програма за менторство за млади учени в Латинска Америка и мобилни здравни клиники в отдалечени региони на Африка. Обновената надежда вече не беше просто основа, тя беше жизнена екосистема от хора и организации, обединени от обща цел. Лука, погълнат от управлението на тази глобална експанзия, се озоваваше в постоянен танц между стратегия на високо ниво и лични връзки. Той настояваше да посещава проекти в тази област, когато е възможно, вярвайки, че истинската същност на основата се крие в индивидуалните истории за трансформация. Именно в тези срещи, далеч от офиси и срещи, той усещаше как първоначалният пламък гори по-ярко. По време на едно от тези пътувания, Лука посети малка крайбрежна общност, опустошена от цунами години по-рано. Подновената надежда, чрез един от проектите на форума, помогна за възстановяването на домовете и съживяването на местната икономика, като се съсредоточи върху устойчивия риболов и екотуризма. Той разговаря с възрастен рибар, чиято лодка беше изгубена в трагедията, но който сега, с подкрепата на фондацията, имаше нов плавателен съд и обновена перспектива. Мислех, че всичко е свършило, каза рибарят, а очите му се насълзиха, докато гледаше към морето. Но ти върна надеждата. Не само лодката, но и вярата, че можем да започнем от начало. Лука слушаше внимателно, усещайки емоцията в думите на мъжа. Той осъзна, че колкото и фондацията да растеше и да ставаше сложна, основната й цел оставаше проста – да разпалва и подхранва надежда в сърцата на отделните хора. Това беше същата надежда, която Мириан беше открил, която Ген Алианс беше приоткрил и която Ая беше култивирала с такава грижа. Обратно в централата, Лука седеше в кабинета си, който сега помещаваше не само писмото на Мириан, но и колекция от артефакти и фотографии от проекти по целия свят. Той взе писмото на Мириан, погледът му се плъзна по ръкописните думи. Простотата и дълбочината на благодарността на Мириан все още го трогваха. Той размишляваше как всичко е започнало с един прост акт на доброта и неочакван отклик. Обновената надежда беше живо доказателство, че най-големите трансформации често проистичат от най-малките жестове. Наследството не беше само самата основа, но и увековечаването на тази непоклатима вяра в силата на човешката връзка и в способността на всеки индивид да бъде източник на светлината, че пламъкът. Запален в луксозен ресторант, се беше превърнал в световен фар, но Лука знаеше, че истинската му сила се крие в способността му да докосва живот по живот. И докато има сърце, търсещо светлина, обновената надежда ще продължи пътя си, вечно свидетелство за факта, че надеждата наистина е най-мощната и обновяваща сила от всички. През годините обновена надежда затвърди мястото си като една от най-влиятелните хуманитарни организации в света. Лука, вече опитен и уважаван лидер, изгради разнообразен и страстен екип, гарантирайки,
че фондацията не само реагира на кризи, но и инвестира в дългосрочни решения, които дават възможност на общностите да изградят собственото си бъдеще. Той беше създал програма «Посланици на надеждата», съставена от млади лидери от цял свят, които са се възползвали от проектите на фондацията. Тези посланици пътуваха, споделяха своите истории и вдъхновяваха други, създавайки добродетелен цикъл от надежда и действие. Това беше начин да се гарантира, че оригиналният пламък, запален от Мириан, ще продължи да се предава нататък, не само чрез проекти, но и чрез автентични гласове и житейски преживявания. В един особено важен ден Лука се подготвяше за гала събитие, посветено на 100-годишнината от основаването. Събитието щеше да се проведе в същата зала като Ле Гранд Шеф, която сега беше оживен културен и образователен център, запазил оригиналната си архитектура, но адаптиран да служи на общността. Събитието беше важен етап, доказателство за устойчивостта на една идея, родена от незгоди. Докато преговаряше за речта си, Лука почувства успокояваща близост с обстановката. Стените, прозорците, дори финият аромат на подправки, който все още се носеше във въздуха, всичко му напомняше за история. Представи си Мириан, сервитьорите и господин Алианс, които я наблюдаваха от кухнята си. Мислеше си за Ая с нейната тиха мъдрост, която ръководеше първите стъпки на фондацията. На сцената, пред публика, пълна с високопоставени лица, партньори и най-важното – бенефициенти от всички възрасти, Лука започна речта си. Преди 100 години точно на това място една обикновена сервитьорка и един готвач, без да знаят, засадиха семето на това, което щеше да се превърне в обновена надежда, каза той с глас, изпълнен с емоция. Те ни научиха, че надеждата не е пасивно чувство, а активна сила, способна да мести планини и да променя животи. Той говори за пътя на фондацията, преодоляните предизвикателства и милионите докоснати животи. Но преди всичко той подчерта важността на всеки отделен човек. Историята на обновена надежда е историята на Мириан, на Грин Алианс, на Ая и на всеки от вас, който вярваше и действаше, продължи той. Това е доказателство, че добротата, устойчивостта и вярата в човешкия потенциал са истинските ключове към светло бъдеще. В края на речта си Лука покани на сцената някои от посланиците на надеждата, млади хора от цял свят, които споделиха накратко как фондацията е променила живота им. Гласовете им, изпълнени с благодарност и решителност, бяха живо доказателство за наследството на фондацията. Напредването на нощта Лука наблюдаваше взаимодействията между хората, усмивките, оживените разговори. Той осъзна, че обновена надежда се е превърнала в нещо повече от организация. Тя е глобално семейство, обединено от обща цел. Пламъкът, запален във време на нужда и състрадание, не само гореше ярко, но и се умножаваше в безброй сърца, обещавайки бъдеще, в което надеждата наистина никога няма да умре. Годините се превърнаха в десетилетия и Лука, чиято коса вече беше прошарена с сребро, наблюдаваше света от място на дълбоко удовлетворение. Обновената надежда се беше превърнала в непоклатим лъч светлина, живо свидетелство, че добротата, веднъж посята, може да разцъфне в глобална градина на състраданието. Той беше видял поколения лидери да излизат от програмите на фондацията, всеки от които носеше пламъка напред, адаптирайки го към предизвикателствата на своето време, но винаги верен на същността му. В един свеж есенен следобед Лука се разхождаше из градините на централата на фондацията, точно там, където Ая прекара последните си дни. Листата падаха нежно, обагряйки земята в златни и пурпурни нюанси. Той спря пред новооткрита статуя. 3 бронзови фигури, представящи Мириан, лорд Алианс и Ая, хванати за ръце, втренчени в хоризонта. Това беше мълчалива почит към основателите, към стълбовете, които бяха изградили империя на надеждата от акт на вяра. Млад стажант, току-що завършил програма за лидерство в Африка, се приближил до Лука. Ген Лука, казал той, а очите му блестяли от възхищение, четох историята на основаването. Невероятно е да си помислиш, че всичко е започнало с сервитьорка и готвач. Лука се усмихна, усмивка, която носеше мъдростта на цял живот, посветен на по-висша цел. Да, млади човече, и това е най-важният урок от всички, че най-великите движения, най-великите трансформации
често се раждат от най-простите прояви на доброта и смелостта да вярваш в невъзможното. Той посочи статуята. Те нямаха грандиозен план, а само отворено сърце и готовност за действие. И това промени света. Той погледна към хоризонта, където слънцето започваше да залязва, обагряйки небето с живи цветове. Пламъкът, който Мириан беше запалил, който лорд Алианс беше подхранвал, който Ая беше защитавала и който той, Лука, беше разпространявал, вече не беше просто пламък. Това беше слънце, излъчващо топлина и светлина до всеки ъгъл на планетата, наследство, което надхвърляше времето и поколенията. Обновената надежда не беше просто основа, тя беше самата същност на човечеството, непоклатимата вяра, че колкото и тъмна да изглежда нощта, зората на надеждата винаги ще дойде. И Лука, усещайки нежния бриз на лицето си, знаеше, че работата му е свършена, но че историята на надеждата наистина никога няма да свърши. Край на историята. Какво невероятно пътешествие току-що споделихме, нали? Помните ли Мириан сервитьорката, която със своята устойчивост запали първата искра на надежда, и Гин Алианс готвачът, който зад мърморещата си фасада разкри сърце, способно да преобрази съдба? Как бихме могли да забравим мъдрата Ая, която със своето спокойствие и визия напътстваше първите стъпки на обновената надежда, и Лука, който носеше този пламък към света, превръщайки го в глобален фар? Тази история ни показва огромната сила на един единствен акт на доброта и как надеждата, когато е споделена, може наистина да промени света. Ако сте били трогнати, вдъхновени и вярвате, че надеждата е най-мощната сила, тогава не пазете това чувство за себе си. Харесайте това видео, за да ни покажете, че ви е харесало. Коментирайте какво ви е докоснало най-много в тази история и кой герой ви е вдъхновил най-много. Споделете тази история с приятели и семейство, които се нуждаят от доза надежда, и разбира се, абонирайте се за нашия канал, за да не пропуснете никоя от предстоящите ни вдъхновяващи истории. И не забравяйте, отляво ще намерите плейлист, пълен с други невероятни истории, които ви очакват. Елате да откриете още светове на емоция, поука и вдъхновение. Вашето пътешествие през велики разкази тепърва започва.